няколко думи, няма как. Отново ще изкажа своята благодарност към Министерство на образованието за това, че подкрепиха, че спин-оф е тяхна тема, но също така, че имаме толкова изключително включен министър, който също като нас се вълнува от какво се случва с образованието, с развитието на таланти. За нас е чест и привилегия. Да, благодаря. Благодаря за дадената възможност. Уважаеми заместник-министри, уважаеми организатори на това наистина иновативно събитие, уважаеми дами и господа, за мен е чест да ви поздравя в рамките на днешния ден, в началото на дискусиите на днешния ден. И мисля, че е ключово, че българският еврокомисар, неговото първо публично събитие в България е свързано с програмата Хоризонт Европа. Програмата, който е този финансов инструмент, който дава възможност да се реализират иновациите в тяхният пълен кръг от идеята до внедряването в бизнеса. Програмата, която дава възможност за истинска колаборация между наука, бизнес, образователни институции, така че новите технологии и научните изследвания да бъдат водещи в политиката на Европейския съюз. Трябва да кажем, че последните години и България има принос в развитието на програмата. Само за последните 2 години са привлечени 80 милиона евро по различни проекти и програми, свързани с Хоризонт Европа. Български учени и изследователи, бизнес партньори са участвали в 214 проекта по програма Хоризонт Европа. Надявам се, че през тези 2 дни тук, по време на обсъжданията, по време на задаването на конкретни въпроси и получаването на отговори по тях, заинтересованите организации, образователни институции, бизнес институции ще могат да получат съответните отговори за това как успешно да кандидатстват през следващия период на програмата. Искам да благодаря и на представителите на Европейската изпълнителна агенция за здравеопазване и цифрови технологии, за това, че те се отзоваха на поканата, за това, че те са тук и могат да дадат нужните отговори за кандидатстване по клъстери здравеопазване, храни, индустрия, дигитализация и космос, за да може заинтересованите организации, изследователи, бизнесмени в тази зала да кандидатстват успешно през следващия програмен период. Още веднъж ви пожелавам успешни дискусии и здраве и успехи! Можете? Да, благодаря ви. Благодаря ви, министър Цоков. Ще ви помоля да заповядате да направим и една малка, кратка дискусия. Но още веднъж много благодаря. Много се радвам. Посланията, които отправихте към нашата екосистема са това, което и ние виждаме като проблем и възможност в същото време. Когато говорим за иновации, разбира се, образованието е в основата. Иновациите изключително бързо се развиват. Аз не напразно споменах ChatGPT и генеративния изкуствен интелект, който въведе като че ли чисто нова среда и предизвикателство. Малко преди това пък беше COVID и въпреки това България постигна наистина доста добри резултати. Моят въпрос към вас е: какви усилия се полагат на национално ниво за въвеждането на иновации в образователния процес? Много актуална тема. Благодаря ви. Благодаря за въпроса. Всъщност в България има една уникална програма за развитие на иновативни училища, която вече повече от 5 години разширява броя на иновативните училища в българската система за училищно образование. Това са и професионални училища, и общообразователни, и профилирани гимназии, които въвеждат определени иновации, свързани с работата с учениците, работата на учителите и училищните директори.
Голяма част от тези иновации са насочени към въвеждане, по-тясно въвеждане на технологиите, смислено въвеждане на технологиите в българското училищно образование. Но заедно с това има много интересни иновации по отношение на възможностите за личностно развитие на учениците, за разширяване на позитивните елементи на образователна среда, за възможностите за по-ефективно и добро социално и емоционално учене на децата. Тоест, в рамките на тази програма за иновативни училища всъщност се случват почти всички най-важни промени в съвременното училищно образование. От въвеждането на елементи на постконструктивизъм в образованието, въвеждане на интегрални уроци, има уроци и учебни дисциплини. Само един факт, има над 30 нови учебни дисциплини, които са създадени в иновативните училища и голяма част от тях са интегрални. Те обединяват знания от различни области на науката, за да дадат едни по-общи представи на децата за света около тях. Така че всъщност тези иновативни училища са една лаборатория за иновации и то по всички основни направления на съвременното училищно образование, а в голяма степен и на технологиите и науката. Тази година разширяваме тези възможности, като се създават първите 5 лаборатории за училищни иновации, които са по отношение на водещи иновации, прилагани в училищното образование, свързани, да речем, с зелената сделка и екологията, с въвеждане на проектобазирано интегрално обучение, смислено използване на съвременните технологии и така нататък. Благодаря за въпроса и се надяваме през следващите години, включително и в сътрудничество с Spin-off.bg и други такива иновативни организации, сътрудничество и с Министерството на електронното управление, Министерството на иновациите и растежа, тази програма за иновативни български училища да е още по-успешна. Много ви благодаря и като родител изключително се радвам и потвърждавам вашите думи. Наистина виждам изключително така в средата как се развива. Това, което мога да кажа и от името и на най-голямата работодателска организация България КРИБ, бизнеса заставаме изключително зад образованието и зад вашата програма, така че изключително много се радвам да чуя тези думи от вас. И още един въпрос имам, който искам да ви отправя. Какво е вашето мнение за създаването на Национален научен институт за образование, който освен за разработка на политики и стратегии, предлага и оценка на иновации, които да бъдат внедрени в образованието? Тук аз ще говоря така малко раздвоено и като министър на образованието и науката, и като експерт в тази област. Трябва да ви кажа, че още от 30-те години на 20 век такъв изследователски институт е съществувал към Министерството на просвещението, след това към Министерството на народната просвета. За съжаление, окончателно той бе закрит през 90-те години на 20 век. Всъщност и сега изпитваме нужда, вчера това беше една от основната част на нашия разговор с еврокомисар Иванова, изпитваме нужда от вземане на правилни решения, основани на данни и изследвания в сферата на образованието. И затова, може би, така е една от важните дейности по отношение на бъдещото развитие на изследванията в образованието ще бъде създаването на такова изследователско звено, дали ще е институт, дали ще е център, който ще осъществява по-задълбочени изследвания в областта на образованието, както училищното, така и висшето образование, за да могат наистина да се вземат правилни решения, основани на данни, на изследвания и оттам да има едно много по-ефективно развитие на различните елементи на нашата образователна система. Благодаря ви за въпроса. Надявам се да успеем с екипа. Тук е и професор Петрова, която е заместник-министър на образованието и отговаря и за науката и висшето образование, и с нея и с другите мои колеги да можем да предвижим и този проблем. Благодаря. Страхотно, много ви благодаря. Говорейки за данни, за електронно управление, за мен е огромно удоволствие също така да поканя заместник-министър Валентин Мундров, който ще ни даде малко повече яснота. Аплодисменти. Къде се намираме и после ще подискутираме малко така подхвърлената тема, как точно ще се развива тази връзка между образование, дигитални технологии, данни. Заповядайте. Много благодаря. Уважаеми
господин министър Цоков, уважаеми дами и господа. За мен е особена чест да съм тук сред вас и да участвам в този форум, който свързва представители на държавата с академичната среда, предприемачи, също така и визионери. За да дискутираме така важните теми за дигитализацията и рисковите също така свързани с нея. Както знаете, през тази седмица Европейската комисия представи докладите за напредъка на цифровизацията, в които отправя препоръка за всяка от държавите в Европейския съюз. За България комисията препоръчва да се ускори внедряването на мобилните мрежи за пренос на данни от пето поколение, да се подобри цифровизацията на обществените услуги и бизнеса, за да и също така да се повиши образованието в нови технологии. Като цяло, Европейската комисия посочва, че страната ни има възможност да подобри представянето ни в цифровия си преход. Неравномерното разпределение на цифровата инфраструктура в селските райони изисква допълнително внимание. Разпространението на цифрови обществени услуги все още не е на това ниво, на което ние и Европа искаме да бъде. Цифровизацията на бизнеса ни пък изостава значително от другите страни в Европейския съюз и има нужда от допълнителни действия в тази посока. Делът на българските дружества с услуги в облака е един от най-ниските в целия Европейски съюз. Може би причината е как го измерваме, но принципно това показват данните към този момент. Но по някои теми ние сме много по-добре от средното ниво. Така, например, достъпа до електронни здравни досиета в България е по-висок. 77 на 100 при средно равнище, 72 на 100. При всички положения имаме възможността да наваксаме някои изоставания, а и Европа помага за това. Очакваме над 6 милиарда евро по плана за възстановяване и развитие, като близо една четвърт от тях са всъщност за дигитализация. Разбира се, по дигитализацията може да говорим много и се надявам и сега да направим една дискусия за цифрова Европа, какво тя е и какво ни очаква до 2023. Благодаря. Точно така, благодаря. Аплодисменти, заповядайте. Обещахме дискусия. Дигитализацията и електронното управление е една от горещите теми в момента, не само за България, но за Европа. Нямам търпение, разбира се, да стартирам с един от съвместните ни проекти, с което няма как да не разкажем, защото считам, че това е един доста добър пример. Съвсем наскоро стартирахме един проект заедно и водещ с професор Силвия Илиева, виждам в залата, от Института Гейт, Министерство на електронното управление, партньори от Гърция, Румъния, Кипър, точно за разработване на първия по рода си за Балканите дигитален здравен хъб, който да събира данните. Можете ли да ми кажете по какъв начин това отговаря на бъдещата стратегия, която вие сте си заложили, т.е. не само да се дигитализират здравните досиета, но защо не да започнем да събираме малко повече структурирани данни и да правиме такава кампания, за която, разбира се, ние като екосистема много ще се радваме да можем да съдействаме. Така че какво да очакваме? Дали ще имаме скоро структурирани данни, като представител на AI Cluster няма как да не попитам, и дали планирате някакви действия, с които да можем заедно да подкрепим, разбира се. Благодаря за въпроса. Да, разбира се, най-малкото в Европа в момента има прият акт за данните, като в България, както отбелязахте, имаме съвместен проект, който е и трансграничен също така, в който структурираните данни от здравеопазването ще подпомогнат за и иновативни решения на база на
данните. Разбира се, както знаете, самото събиране на данни не е нещо, което ще може да се използва свободно, а събирането, обработката и съответно по-нататъчните действия, които трябва да се случат, се получава съвместно. Всички тези неща ще придобият знания и съответно иновации, които би трябвало да отидат в научните дружества. И от тази гледна точка аз много се радвам, че съвместно се умяваме да направим, разбира се, този проект, който е първия по рода си и в Европа. Именно това ще я да кажа за Европа, сме отличници, което е изключително. Да, на Балканите всъщност ние се умяхме, нека не забравяме, че здравеопазването като цяло и данните в здравеопазването са много важни за всички нас. Те позволяват, и това е ценността, която с този проект се надявам в много кратко време наистина да направим така нареченото първо пространство от данни, с което да бъдем първенци и съответно да предоставим на научните среди възможността от данните да придобият знания. И нареченото вторично използване на данни за публиката, да разкажа. Да. Това е. Благодаря. Благодаря много. Продължавам с данните обаче. Няма как. Хванала съм ви натясно, така че в кръга на шегата, разбира се. Вчера коментирахме, в момента тъкат обсъжданията по няколко европейски регламента, някои са по-напред чисто по-напреднали, другите първо се отварят като дискусия. Разбира се, най-готовия от всичките това е така наречен AI Act или стратегията за изкуствен интелект на Европа, но също така в момента излезе буквално преди 2 седмици и първият драфт за обсъждане на така наречен НИС-2 или акт, който е за киберзащита и подготвеност на държавите. Знаеме, че това, което надгражда този акт е GDPR. Последния път си спомняме, че ние в бизнеса, ако усетихме една тухла, ни удари по главата. Но наистина. Никой не разбра какво трябва да направим, така че да защитиме данните. Знам, че съвсем наскоро Министерството на електронното управление така анонсира създаването на първия продукт си за България, специално Национален център по киберсигурност. Да можете ли да ни разкажете какво ще прави този център, до каква степен ще бъдем и какво е необходимо на бизнеса и на научната инфраструктура, така че да можем да бъдем защитени и подготвени за НИС-2? Благодаря за въпроса, тъй като... Голям е, дълъг е, но мисля, че ще нека да тръгнем от това, че в крайна сметка изкуственият интелект, колкото помага, толкова и може да създаде проблем. В съчетание с киберсигурността, за която, както знаете, постоянно имаме различни типове атаки, се опитваме да направим съответно достатъчно добра защита в целия сектор, независимо, че наскоро сега имаше един проблем с банките. И разбира се, използвайки всички тези регламенти и следвайки всички правила, които са разписани в Европейския съюз, създаването на киберцентъра, който в момента е такъв, ние ще се опитаме да подпомогнем бизнеса. Също така има програми, които ще подпомогнат бизнеса в развитието и усъвършенстването на тяхната киберсигурност. И разбира се, всичко това трябва да направим заедно с бизнеса, заедно и с всички българи. Това е безспорно. Имаме една инициатива в клъстера изкуствен интелект, която се нарича Киберклуб, мултидисциплинарна. Така правим шоу с две думи. Няма да навлизам в подробности, но имаме какво беше киберпрогноза за времето и всичко останало, за да може по един много достъпен начин да разказваме на хората, що е то
кибератака, киберсигурност, как да бъдем подготвени. Включително вчера имахме едно издание и преди това, което ми прави впечатление, че на въпрос какво правите, ако станете обект на кибератака, оказа се, че много голяма част от хората не знаят, че спама също е кибератака, но също така и не знаят понякога точно какво да направят. Можете ли така да ни дадете няколко, ако станем обект на кибератака, какво следва да направим? Кои са логичните стъпки? Хайде да кажа, вие наистина напипахте болната тема. Киберсигурността, както добре знаете, ако не се чува за това, че има атаки, това означава, че тя е успешна. Както и сама казахте, в повечето случаи кибератаката или това, което е резултат от нея, в повечето случаи е с вътрешен човек, ако се умее да се проникне вътре. Разбира се, възможността, това, което се получава на практика е, че хората не са достатъчно запознати с проблемите, които могат да възникнат след, както казахте, получаване на спам по съобщение или друго такова. И разбира се, запознаването на всички, обученията в тази сфера и осъзнатостта на хората е най-важната част, практически, която трябва да бъде постигната. След това всички останали неща, разбира се, с изкуствения интелект, разбира се, с много добрите специалисти, които, както казахме, се подготвят в България, всичко останало е възможно. Точно така, много ви благодаря. И пак ще върнам вече малко и към образованието и науката най-вече, тъй като знам, че голяма част от публиката са представители на научната общност. Можете ли, тъй като споменахме по-рано, че ще има, мисли се как да се колаборира, т.е. тези данни, които се събират, било то от цифровизация на здравеопазването. Аз по-скоро към вас, господин Мудров, към министра на образованието. Той така постави няколко много добри поинта и в момента се опитваме да разбереме малко по-в детайл. Всъщност, естествено, разбира се, и министър Цеков ще се радвам, ако иска да вземе отношение, но специално към вас, как планирате учените, как биха могли да използват тези данни? Както е разписано в регламента, събирането на данни и собствеността на данните, всъщност участието е както на държавата, така и на бизнеса. Особено в здравеопазването, както добре знаете, повечето данни идват от Национална здравноосигурителна каса, Министерство на здравеопазването, но в крайна сметка голяма част от данните са и в частния сектор. Предоставянето на възможността или създаването на пространство от данни в здравеопазването ще даде възможността след заявяване на интерес тези данни да бъдат анонимизирани и съответно използване наистина за научни изследвания. Не както е по сегашния тертип, съответно да бъдат търсени данни и те заплащане по съответния начин. Тоест, пространството от данни, което ще бъде създадено, ще предостави възможността всеки един от бизнеса, както и всеки един от науката, да достъпва тези данни, да прави съответните анализи, които трябва да бъдат направени, за да постигне съответния резултат, който той се е поставил. Чудесно, благодаря ви. Към министър Цоков, бихте ли така споделили с нас, тъй като вие сте изтъкнати в сферата на педагогиката, аз самата съм завършила педагогика и повярвайте ми, спомням си с изключително така възхищение към вашата експертиза. Какви според вас са уменията на бъдещето? Това, което ще създаде новото поколение иноватори предвид цялата променяща се среда. Да, благодаря и за този въпрос. Всъщност тук има различни концепции за уменията на бъдещето.
Така ще цитирам една от концепциите, свързана с разбирането на Световния образователен форум от 2016 година, в която се говори за уменията на бъдещето, изграждане чрез новите технологии и социално-емоционално учене. Всъщност в тази концепция, наред с тези меки умения, за които всички говорим за бъдещето, се определят и определените силни страни на личността, които трябва да се развият на базата на социалното и емоционалното учене и използването на съвременните технологии. И това всъщност е една завършена концепция по отношение на това как чрез технологии, как чрез социално-емоционално учене, насочено към развитие на силните страни на детето и ученика, може да се постигне такъв тип личност, който да успее в бъдещия много динамичен пазар на труда, който ни очаква и който може би вече ни застига, в който представителите на алфа поколението, на тези деца, които в момента са в началния етап на училищно образование, ще сменят поне по 3-4 професии при своят жизнен път. Нещо, което така ни направи впечатление в екосистемата, и то, като че ли е по-скоро европейски наблюдения, но естествено България като част от Европейския съюз се отразява и при нас. Много често, като че ли, специално когато говорим за висше образование, толкова се създават стремежа бързо и много тесни специалисти, които бързо да запълват глада, разбира се, от качествени кадри. Това е нещо, с което са всички така, но някакси като че ли се изтървава този мултидисциплинарен подход. Изключително се радвам на идеята за създаване на такъв национален център, защото наистина вярвам, че още от детска възраст трябва да се работи повече, но също така една от темите, която в момента така повдигаме и дискутираме с колегите от Европа, е точно малко по-засиленото разбиране по етика и философия, особено на ниво университет, защото особено когато говорим за създаването на технологии, да речем инженерни специалности, ако не учат етика, е малко притеснително. Въпросът ми към вас е какви са предизвикателствата още от средното към висшето, което точно да можем да създаваме тези мултидисциплинарни. Защото съгласно съм, емоционалната интелигентност, тя е в основата на бъдещото развитие на човек, но също така дали има такава визия за малко повече мултидисциплинарност в тези бъдещи класове, за които вие разказахте, в които ще се случва. Да. Това, което всъщност е една от основните цели на сегашният екип в Министерството на образованието и науката, е в определена степен да променим или поне да поставим началото на промяната по отношение на структуриране на учебните програми в рамките на средното училище. В смисъл те да не бъдат свързани с конкретни понятия и фактологични подробности, а да бъдат ориентирани компетентност към изграждане на определени умения и ключови компетентности на учениците. Ако това се преструктурира и промени като начин на по-интегрално и феноменно ориентирано обучение в средното училище, ще даде възможност в университета, университетското образование, всъщност учениците, които стават вече студенти и бъдещи високо квалифицирани специалисти в една или друга област, да имат интерес към знания от различни области и всъщност да може да се засили и обучението по отношение на личностно развитие, по отношение, както вие казахте, философия, етика и в природните науки и специалности в университетите. Разбира се, университетите имат своята академична автономия по отношение на учебните програми, така че те естествено ще продължат тази промяна, която започва от средното образование. Страхотно, много ви благодаря. Току-що научихме, че академик Денков ще закъснее, но ние няма да протакваме още повече. Изключително се радвам. Диалога, надявам се да го продължиме. Аз съм сигурна, че и часове, и години имаме още да работим заедно. Изключително се радвам, че бяхте днес на нашата сцена, че ни уважихте. Заповядайте. Големи аплодисменти.